Децата и социалните мрежи. Днешните деца израстват в свят, в който социалните мрежи са част от ежедневието, както за общуване, така и за самоизразяване. Но тази виртуална реалност носи и светлина, и тъмнина. Когато липсва осъзнатост, децата могат лесно да изгубят връзка със своето истинско аз и с реалния свят. Положителните страни, когато се използват осъзнато, възможно за творческо изразяване, чрез музика, рисуване, споделяне на идеи. Поддържане на контакт и приятелства с деца от различни места. Получаване на образователна и вдъхновяваща информация. Учене на цифрова грамотност и етика, когато се направлява правилно. Опасностите и рисковете. Зависимост от вниманието, броят на лайковете може да стане мярка за собствена стойност. Фалшиви модели, нереалистични образи на перфектен живот, които пораждат завист, вина или ниско самочувствие. Онлайн насилие, кибербулинг, обиди, подигравки, изолация. Изкривяване на ценностите, търсене на външно одобрение вместо вътрешен мир. Липса на време за реални преживявания, природата, семейството, истинското приятелство. Какво могат да направят родителите и учителите? Първо, присъствие, не контрол. Децата имат нужда от сърдечно общуване, не от събрани. Второ, разговор, не забрана. Говори за това, какво ги привлича в мрежите и как се чувстват там. Трето, показвай пример. Ако възрастният прекарва време с телефон, детето ще го следва. Четвърто, учете за граници. Помогнете им да усещат кога са уморени от екрана, кога се отдалечават от себе си. Пето, изграждайте вътрешната стойност. Напомняйте, че ценността им не идва от харесванията, а от любовта, която излъчват. Духовният акцент. Детето, което пази светлината си чиста, не се губи в тъмнината на света. Ето една молитва за защита на детето в дигиталния свят. Господи на светлината, огради с Твоята любов децата на земята, да виждат истината зад образите, да усещат чистотата зад думите и да не се изгубват в шума на света. Дай им мъдрост да избират светлината и сърце, което не търси одобрение, а само истината. Амин. Ето и въпроси за размисъл с децата в часа на семейството. Първо, кое те кара да се чувстваш добре, когато си в социалните мрежи? Второ, а кое те натъжава или изморява? Трето, ако имаше само 1 час интернет на ден, за какво би го използвал? Четвърто, как можеш да споделяш светлина и любов чрез телефона си? Скъпи родители, часът на семейството днес ви запознава с осъзнатото ползване на дигиталното пространство. Днес говорим за света, в който всички ние прекарваме част от времето си. Света на телефоните, снимките и лайковете. Ние откриваме заедно какво е добро в него, какво може да ни отклони и как да останем свързани със себе си и със светлината, дори когато сме онлайн. Колко време прекарваш на телефона си на ден? И коя социална мрежа ти харесва най-много и защо? Осъзнаването чрез опита. Ето упражнение двете реалности. Може да разделите децата по двойки. Един описва перфектния си ден в социалните мрежи, снимки, лайкове, коментари
Другия описва перфектния си ден в реалността, с приятели, в природата, у дома. След това обсъдете. Къде се чувствате по-живи и спокойни? Какво липсва в онлайн деня, което присъства в истинския? Разговор и осъзнаване. Задайте въпроса, защо хората показват само хубавите моменти онлайн? Как можем да разберем дали това, което виждаме, е истинско? Какво се случва, когато започнем да се сравняваме? Как можем да използваме телефона си, за да вдъхновяваме другите? Какъв е извода? Телефонът може да бъде инструмент за любов или за илюзия. Зависи кой държи сърцето зад екрана. Ето и един тест за осъзнато ползване на социалните мрежи. Отговорете с да или не. Първо. Проверявам телефона си веднага, щом се събудя. Второ. Ако някой не хареса моя снимка, се натъжавам. Трето. Има моменти, когато ми е трудно да се откъсна от екрана. Четвърто. Сравнявам се с другите онлайн. Пето. Използвам мрежите, за да се вдъхновявам и да уча. Шесто. Говоря с родителите си, ако нещо ме притесни онлайн. И седмо. Публикувам неща, които показват моето добро сърце. Ако имаш повече от 3 да на първите 4 въпроса, време е за почивка от екрана и връщане към природата и реалните хора. Ето една медитация светлината в дигиталния свят. Затвори очи и си представи, че държиш телефона си в ръце. От сърцето ти се излъчва лъч златна светлина, който преминава през ръцете ти и озарява телефона. Всички образи и думи, които минават през него, се осветяват. Няма вече тъмни снимки, няма обиди, няма страхове. Има само истина и любов. Ти избираш да бъдеш източник на светлина в дигиталния свят. Ти си мъдър, осъзнат и свободен. Господи на светлината, води нашите деца да бъдат чисти в мисъл, слово и дело. И когато говорят, и когато пишат, и когато споделят. Нека техните думи носят мир, техните снимки доброта, а техните сърца истина. Амин. А учителя Алмория ни казва, децата на новото време ще преобразят мрежите в храмове на истината, когато в тях се влее любов. И ето какво може да направите. Нарисувайте символ на светлината в интернет. Може да е сърце, пламък или ангел със смартфон, който излъчва светлина. Поставете този символ до телефона си, като напомняне за вашият избор.